Здравейте, уважаеми зрители и читатели на Подбалкански новинар. Днес екипът ни гостува на кмета на община Първомай Николай Митков. Господин Митков, здравейте! Наскоро приехте бюджета на общината. Може ли да ни кажете в каква рамка е той и за най-мащабно колко инвестиционната програма за култура, за спортни дейности, за социални дейности, това, което хората се интересуват? Здравейте, радвам се, че отново сме заедно с вашия екип и може да поговорим за община Първомай. Най-важният документ, който трябва да се приеме през годината, разбира се, в една община е бюджета на общината. Тази година той е в размер на 37 милиона, малко повече от 37 милиона. Доста голяма като цифра, но 52% от тия средства са за образование, така че ни като първостепенен разпоредител ги превеждаме всички тия средства за училищата първомайските. Там няма забавене и смятам, че това го оценяват директорите на училища. Другото, което е най-важно, е инвестиционната програма, която предвижда общината да вложи средства в инфраструктурата на общината, в града, в кварталите, в селата. Какъв размер е тя? Абсолютната стойност е доста по-голяма, защото там са включени и проектите, които и в момента изпълняваме или които имаме подписани договори с държавата, но чистите средства, които общината влага като собствени средства, е в размер около 2 милиона и 300-400 хиляди. През годината това са предимно улици, площади, ремонтни дейности по общински сгради. Най-необходимото, което хората очакват да се случи в града и в селата. Какви пари са заделени за култура, за спорт, за младежки дейности, за социални дейности? Голямо перо са социалните дейности. Те са предимно делегирани от държавата дейности, които общината под различни проекти изпълнява. Това са приемиме грижи в дома, топъл обяд, много дейности, които като цяло не са характерни за общините да ги изпълняват, но ние кандидатстваме по програми и даваме доста работни места, може би около 100 работни места за хора, които се грижат, за възрастни хора, потребителите са още повече, те са поне 300. Нека да припомним, че наскоро беше открит общински дом за хора с деменция. Да, миналата година открихме дом за хора, за възрастни хора с деменция и радостното е, че тази година кандидатствахме и бяхме одобрени за разширяването му. Като капацитет ще бъде разширен, ще бъдат приети още нуждаещи се хора. За 20 потребители става въпрос. Да, общо 20 потребители. Той е изключително така обзаведен, подготвен, ремонтиран, реновиран е и мисля, че грижите там са на много добро ниво. Друго в социалната дейност е социалния патронаж, който също сме подали проект за кандидатстване за обновяване на обзавеждането, защото ние изхранваме близо 400 човека всеки дневно, плюс още 60, които са по проекта Топъл обяд. 460 човека всеки ден се готви за тях и до дома се доставят храна всеки ден. Култури, младежки дейности и спорт? Доста голямо перо. Общината отделя за спорт и младежки дейности и изобщо за дейности развлекателни. Тази година 147 хиляди общата сума. Това беше прието в бюджета. Има комисия, която събира и тя решава как да бъдат разпределени. Вече мина това заседание на комисията, дали са протокола и те ще бъдат разпределени по този начин, по който са предвидени от комисията. Голямата част, основната част са за спорт. Има и една част, която е за развлекателна дейност. Имаме доста танцови състави, които общината подпомага. Малка част, но смятам, че това е добре дошло за всеки там състав, пчеларско дружество, изобщо дейности, които са така подпомагаме. Имате доста самодейци в общината. Много, да.
аз се радвам, че читалищата в общината работят до едно и са с изключително не добрия ми направо нивото им е на съставите, на театралните, на съставите е много високо и хората се радват, това ги събира в едно село, читалището е единствената институция, която събира и по-възрастни, и по-млади, по празници, и пък и в делници. Нека да припомним, че всъщност в 1 май се провежда един от най-големите, да не кажа най-големия фолклорен празник септември месец. Да, най-големият фолклорен празник в Южна България, така да кажа, е надсвирването, празника на тракийската народна музика и песен, което се провежда във втората седмица на септември. Голям интерес, голямо присъствие на оркестри, хората се радват, чакат го с нетърпение. С това сме известни. Първомай е люлката на тракийската народна музика. Разбира се, през годините аз се радвам, че във всички села се утвърдиха и запазиха традициите да се провеждат съборите, традиционните селски събори, почват от май месец и завършват в октомври месец. През цялата година има празник. Празник. Господин кмете, говорихме с вас в предишно интервю за голяма инвестиция, която се прави тук, строи се завод. Може ли да ни кажете докъде стигнаха тези инвеститори? Има ли още желаещи други инвеститори? Каква работна ръка ще осигурят настоящите? Да, най-голямата инвестиция, която се бяхме похвалили, в момента се реализира, строи се завода за медицинска техника. Доста напреден етап, до края на годината трябва да бъде завършен и да почне да функционира в началото на следващата година. Там имаме доста инфраструктура, която общината ще трябва да изгради. Всички предприятия в Първомай, в града и в общината функционират и то на пълен капацитет. Завода за преработка на какао също прави в момента разширение на своята дейност. Така че безработицата е доста ниска в Първомай, да ни кажа, че почти няма. Млекопреработвателните предприятия също разширяват дейността си. Птицекладниците работят на пълен капацитет. Преработващите предприятия на селскостопанска продукция също работят и обновяват линиите си, така че и всички други предприятия. Браво на вашия бизнес тогава. Да, бизнес се развива в Първомай и единственото нещо, което ги притеснява работодателите е липсата на достатъчно подготвени кадри. Навсякъде е този проблем, да, в България. Да, голям проблем. Макар че Първомай е близо до големи градове, които привличат млади хора, но се забелязва един друг последните година-две се забелязва една тенденция младите хора да се задържат тук или да търсят работа в градовете, където живеят. Така че силно се надявам това нещо да задържи младите хора, пък защо не е да привлече други към нас. И вие ще сте един от малкото кметове, който се е справил с демографския срив в такъв случай. Като казахте, извинявайте, че ви прекъсвам, като говорим за липса на кадри, във вашите училища в Първомай няма ли профилирани паралелки, които да се подготвят за видовете бизнес? Има паралелки, така нареченото дуално образование, но може би и държавата тук, пък и от наша страна, разбира се, инициативата е подета, държавата и тя трябва да помогне да се насочат наистина в градовете в зависимост какво производство има и какви са нуждите на бизнеса. Направено е към момента в ПГСС Васил Левски такава паралелка, има го и в СУ Асен Затаров, но разговора, който провеждахме с инвеститорите на медицинска техника, те пожелаха и сме подписали меморандум и съдействие от държавата, разбира се,
имаме обещано, за разтваряне на две паралелки, едната по оптика, другата по роботика в двете големи средни училища. Разбира се, и другия голям инвеститор, който има така по-голям капацитет и повече работници, и той прояви интерес, Алкао, там повече за технологии. Разбира се, става въпрос за средни... Да, но все пак бизнесът ще има подготвени кадри. Да. Да се надявам това нещо да, в най-скоро време, до година-две, да започнат училищата точно в тая насока да разтваряме такива паралелки и младежите да почнат да се обучават. Да. Господин Митков, вие спечелихте втори мандат наскоро, при няколко месеца. Какво не успяхте да завършите от първия си мандат и продължавате сега? Като проекти говорим. През миналия мандат, пък и в този, съм си поставил за цел да обновяваме уличната инфраструктура и пътищата. Нека да припомним, защото аз бях потресен и си спомням в първото ни интервю, когато дойдохме преди, може би, 3 години и половина. Вие казахте, че ремонтирате улици по села, които никога не са били ремонтирани. Никога от 60-70 години, нали така? Да, така е. Хората го виждат, оценят го. Макар и в селата по малко, по една улица, по две на година, но сме предприели стъпки да почнем и го правим. Обновяваме и площади. Почти в селата, в повечето села сме обновили и площадите, което е лицето на селото. На улиците това е голямата болка на хората и в града, пък и в селата. Особено в селата. В тая насока вървим и действаме. Друго, което много важно нещо за града си мисля, за общинския център, е зеленчуковия пазар в града, който след построяването си не е реновиран даже никога, в изключително жалко състояние, и хората, които предлагат селскостопанската си продукция, изобщо продукцията, не заслужават да са на това място, в това състояние, така че направихме и изготвихме проект. Имаме технически проект. Разбира се, средствата няма да са малко. Възнамеряваме, разбира се, да изтеглим банков заем или заем от фонд ФЛАГ, за да можем да направим нов зеленчуков пазар. За каква сума говорим и за какъв период от време може да бъде ремонтиран този така важен за Първо май пазар? Да, ремонта най-вероятно ще продължи, надявам се, че ще почне тази есен и ще продължи другата година до есента. Смятам, в рамките на максимум година това нещо да бъде приключено, строителството. Не е малко средствата, близо 2 милиона, които се предвиждат, за да се реновира, да се направи закрит пазар, вертикалната планировка да се изпълни, хоризонталната да се изпълни. И да ни поканите на откриването. Да, разбира се. И да стане нещо модерно, съвременно, което наистина... Много уютно за хората и удобно. Удобно за хората. Освен довършителните работи, които продължавате да правите от миналата година, по какво работите или ще работите тази настояща година? Тая година ни предстои едно голямо предизвикателство. Както знаете, в държавния бюджет със закон беше прието средства, които ще се отпуснат на общините за проекти, с които сме кандидатствали. Община Първомай кандидатства с три проекта. Това е пътя Първомай Караджалово, улиците Малина Александър Стамбулийски, където са основни улици в Първомай. Това е улицата от надлеза до края на града и от края на града към пазара, техническия пазар. Другата е втората част на улица Братя Миладинови Север. Първата част миналата година я завършихме. Километър и 100, сега предстои километър и половина, мисля, че е трасето на тая голяма улица. Да стартира. Така е направено, че общините те средства ще ги получат в рамките на 3 години. От тази година, в рамките на 3 години, трябва да сме ги завършили. Ние сме в процес на процедури, които сме ги обявили и очакваме избор на изпълнители. След приключване на тая процедура, вече
с Министерството на регионалното развитие пристъпваме към сключване на споразумение, финансиране и започване строителство. Това са три наистина големи, важни и улици, и път, които са от голямо значение за общината. Разбира се, имаше доста оплаквания от пътя за Караджалово. Знам, че е в много лошо състояние. Много лошо. Там има една отсечка, която е пък не толкова голяма, в около 2 км и половина. Тя е между Караджалово и Скобелево, между Първомай и Димитровградска община. Там имам разговори с кмета на Димитровград. Той е съгласен да дадат право община Първомай да изработи проект и да кандидатства за този участък. Така че в този мандат и това ще се стараем да свършим. Разбира се, изготвяме проект за пътя Първомай и Виница. Той остана един от малкото неремонтирани. Очакваме да подписали сме, одобрени сме по фонд земеделие за част от пътя, половината от разстоянието пътя Православен-Драгойново. Очаквам фонд за медалия да напоканя да случим договор и да преминем към изпълнение. Така че в тая насока работиме. Защото не ли е подготвена инфраструктурата, не са ли оправени улиците? Няма как да задържим младите. Разбира се, като казах младите, за младите предвидили сме тази година да обновиме 4 детски площадки. Парка, който ни е в прекрасно състояние, се стараем да го поддържаме. Аз съм казал, че ще направя всичко възможно в този мандат да направим и поливна система, за да е постоянно зелено и красиво. Разбира се, може би следващата година ще бъде обновен и фонтана пред читалището, да се даде така друга визия на града, да, друга визия на града, завършен вид. Да работим в тая насока. Пожелавам ви да реализирате всички тези проекти в името на гражданите на община Първомай. Прехвърляме ви на една весела тема. Задава се май месец, на 1 май празника на града. Да поканим от сега хората и да кажем най-общо какво ще представлява този празник. Да, празника на града е на 1 май, най-хубавия месец. Целият месец е изпълнен с мероприятия, културни мероприятия, които се провеждат. Той тая година ще съвпадне и с Страстната седмица на Великден, така че май месец наистина ще е изпълнен с много емоции. Каним всички наши приятели на град Първомай да заповядат в май месец и на 1 май да дадем старт на майските културни тържества. Това, което предстои през годината, като цяло в тая насока в културния календар, имаме доста богат културен календар и спортен календар, но в май месец е тия тържества. Ние имаме и две национални награди литературни, които се провеждат пък в септември месец. Както ви казах, селските събори. Искам да спомена зимния спортен празник, който отмина преди около... Наскоро да, ние го отразихме. Около преди 10 дена, но той се превърна, той е 32-ри поред, той се превръща в един голям зимен спортен празник, наистина празник на града, защото тая година доста голям интерес призвика, около 200 първомайци бяха в деня на спортните състезания, освен че 36 участваха в състезанието. Много млади хора се запалват именно там да се учат да карат ски, да ходят и на големите писти. Благодарен съм на всички, които участват, и смятам да продължаваме тия традиции. Благодаря ви. Няма по-хубаво нещо от спазване на традициите. Благодаря ви за това интервю. Успех ви желаем и здраве. Благодаря и аз на вас. Пожелаем и здраве.